Четирите основни отговорности на жената във връзката. Първото нещо е да правите редовно секс с вашите съпрузи. Мъжете усещат, че са обвързани и всъщност създават връзка с вас, когато го консумират. Това е в тяхната природа. Затова е изключително важно да правите редовно секс с вашия партньор. Също така, ако не правите секс редовно с него, е много възможно да нараните неговото его и той да се обиди и затвори за вас. Второто нещо е да оценявате нещата, които прави за вас. Говорим дори за най-малките неща, като това да ви измие колата или да ви подари една роза. Трябва да бъдете благодарни, ако искате той да продължава да го прави. Третото нещо е да приемате съпруга си такъв какъвто е. Повечето от жените се стараят да направят съпруга си най-добрата версия за тях или такава, която смятат, че ще бъде най-подходяща за него. Но по този начин мъжът започва да се чувства недооценен и че не прави нещата както трябва и започва да става много чувствителен на тема критика.